Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Тома Белев. Вие сте с поредните вебинари на Асоциацията на парковете в България, наречени Натура 2000 професионалния поглед. Надявам се всички вие в групата във Facebook и в Zoom, някъде там, да ни виждате и да ни чувате. Ако има проблеми с звука, ако има проблеми с картината, казвайте. Тук с Зори се опитваме дистанционно един от друг да проведем нашите вебинари по различни теми и може би техниката ни не е най-добрата в момента, както и организацията, но както и да е, такова е времето. Докато се включат повече хора от групата, ще дам един кратък анонс. Първи анонс, т.е. два кратки анонса. Първи анонс е, че в 5 часа ви препоръчвам да се включите в следващия вебинар на Асоциацията на парковете, в който един от нашите членове, госпожа Нели Дончева, ще ви запознае с възстановяването на заливните гори. Нещо, което е изключително важно. Благодаря, Вера. Чудесно се вижда и чува. Това е добре. В Зума също, ако има някой, който да има проблеми да каже, защото в момента някаква сложна система през компютър на Зори, моя компютър, както и да е. Тъй, че в 5 часа ви препоръчвам да се включите в следващия Зум на Асоциацията на парковете, който ще е посветен на заливните гори и тяхното възстановяване с един от най-добрите ни експерти. Нели Дончева от Световния фонд за дива природа ще говори как се възстановяват заливните гори в България. Тя е експерт с несъмнен опит в тази дейност. Второ, докато продължава да се включват хората, ще изкоментирам съвсем накратко два въпроса, които получих по мрежата. Защо се занимаваме като Асоциация на парковете с инсинераторите в Девня и какъв е проблема с Натура 2000 в него? Всъщност няма проблем, просто една група граждани се обърнаха към нас във връзка с възможността да се горят отпадъци, по-скоро стари пестициди от 30-40 и повече години, съхранени в 260 склада. Това, което ние извършваме, беше преглед на самата процедура, която е по два закона, по закона за опазване на околната среда и по закона за управление на отпадъците. Оказва се, че в България има само две фирми, които са лицензирани или имат разрешение по закона за управление на отпадъците да изгарят пестициди, и двете фирми имат разрешение за една и съща технология в един и същи имот, макар че нямат общо една с друга. Интересното е, че само едната има процедура по оценка за въздействие върху околната среда, другата няма, а всъщност тази, която в момента функционира и оперира с съоръжението в Девня, всъщност няма процедура за нейното съоръжение. Това, което успяхме да проверим в рамките на проведените и процедури по двата закона, се оказва, че преносимият инсинератор, който се ползва в Девня и за който е разрешено изгарянето на пестициди, всъщност аз лично проверих в офертите или в сайта на неговия производител. Всъщност този производител предлага инсинератори, те са качествени и добри, но тези инсинератори са предназначени за общ отпадък. Той е отпадък от населени места, за медицински отпадъци и за животински отпадъци, т.е. това са неопасни отпадъци и изобщо не е предназначен за пестициди. Радвам се, че вследствие на информацията, която се повдигна, и колегите от Земята, които изпратиха писмо, и гражданите, които също се обадиха от Девня, Министерството на околната среда и водите се отказа от своето намерение да гори отпадъци в България и по-специално в този инсинератор в Девня. Считаме това за особено важно, доколкото когато се изгаря в неподходяща среда с неподходяща техника, пестицидите са изключително опасни, отделят силно канцерогенни вещества, като
фурани, диоксини и в България няма система за измерване, методика за измерване на тези канцерогенни вещества, което е сериозен проблем. Да се надяваме, че ще имаме в бъдеще възможност обезвреждането на отпадъци да се прави в България, но докато няма такава техника, те ще трябва да бъдат изнасяни в чужбина, както и до момента в Германия, в Швейцария, в Франция, в Белгия, в зависимост от характеристиката на старите пестициди, които се изнасят и възможностите на заводите. Затова до момента плащаше правителството на Конфедерация Швейцария с една помощ в размер на 26 милиона евро. Мисля, че беше или лева, ще ви излъжа, няма значение, изцяло идва от парите на швейцарската държава, за което аз като български граждан съм изключително благодарен за тази помощ и може би всички трябва да сме така. Но да преминем към темата Странджа и двата моста. Един мост в провинция Саксония на Федералната република Германия, един мост в Ирландия. Какво е общото? Общото е колкото да има въдичка за днескашния вебинар. Ще дискутираме темата за изменението на общото устройствен план в Царево и ще разглеждаме няколко, колкото ни стигнат силите и времето, преди да започне Нели Дончева с нейния къде по-интересен вебинар, за няколко преюдициални дела. Спомнете се за новите хора, това са делата, които Съда на Европейския съюз се произнася по отношение тълкуване на директивите. Сигурно и от Чикаго ни приемаш, както и да е, някакви звуци се изнасят. Извинявам се, сега ще се опитаме да премахнем множеството изкачащи прозорци. Тъй, че да се върнем към темата Царево и проекта за изменение на общо устройствен план. Какъв е проблема, който се установява там? Проблемът, който се установява е първо с обхвата на плана. Т.е. какво трябва да бъде оценено в един общ устройствен план? Знаете, че съгласно закона за устройство на територията, съгласно закона за устройство на Черноморското крайбрежие, всички общи устройствени планове, всички общини трябва да имат общи устройствени планове и всички общи устройствени планове трябва да подлежат на задължителна екологична оценка и оценка за съвместимост. Задължителната екологична оценка, съгласно директивата за стратегическа екологична оценка и съгласно българското законодателство, се разглежда в варианти. Доклада за оценка за съвместимост, т.е. процедурите по закона за биологичното разнообразие всъщност не изискват варианти. Те изискват на всеки един план да се разгледа и да се оцени неговото въздействие върху зоните от Натура 2000. Казвам го така, защото в България доста често като практика се налага и се е наложило да се оценяват различни варианти на планове и програми по отношение на въздействието им върху Натура 2000. Това не е задължително. Задължително да има варианти, включително нулева алтернатива, е единствено само когато се стига до факта, че в рамките на една процедура по оценка се оценява, че ще има силно отрицателно въздействие, но изключително важни нужди на държавата налагат все пак този план, програма или проект да се реализира и тогава вече се разглеждат вариантите, които биха могли да намалят въздействието му, след като вече е установено, че той ще има отрицателно въздействие и то значително отрицателно въздействие. В случая с общо устройствен план на Царево става дума за определяне на нулевата алтернатива, т.е. за онзи момент, в който към настоящия момент е реализиран на терен, има го и над който проектира изпълнителя. Това, което се случва в България, много често нулевата алтернатива се възприема като нещо, което е решено в миналото, не е изпълнено, но се възприема за изпълнено. Давам един пример. За Ахтопол в общо устройствен план на община Царево е
всъщност в териториално устройство на план на община Царево от 1997 и 8 година е предвидено урбанизиране на местността Лозята, това е зад пътя, с който влизаме в Ахтопол, една голяма местност, където местните хора имат своите малки вилни места и територии за земеделско ползване. Тази местност и към настоящия момент не е урбанизирана. Тя в проекта за изменение на общото устройство план даже се предвижда частично да отпадне. Но в нулевия вариант, т.е. в опорния план, върху който се разработва и в доклада за екологична оценка и оценка за съвместимост, тя съществува с цялата си площ, която е била предвидена през 1998 година. Трябва да отбележиме, че през 1998 година тази местност всъщност е предвидена без да е оценено нейното въздействие, но това няма никакво значение какво се случва. След 2007 година, когато влизаме в Европейския съюз и започва да действа директивата, откъдето идва и смисъла на нашите уебинари, т.е. как да прилагаме по-добре европейските директиви и практиката за съда на Европейския съюз, решенията, които са взети преди влизането в сила на директивата за България и преди обявяването на Натура 2000 защитените зони, има няколко възможни варианта. Първият вариант е те, преди да бъдат приложени, да бъдат оценени. Тоест, тръгваме да застрояваме в местността Лозята край Ахтопол и тогава се прави оценка на този план, на целият териториално устройствен план на община Царево. Такова нещо не е направено. Втория вариант е по линията на мерките по член 6.2. Знаете, че член 6.2, сега мисля, че ще ви покажа и текста. Ето е в правната уредба на Съюза. Виждате, вие в Zoom виждате, а вие там няма да виждате, за вас ще го прочета. Че държавите членки взимат подходящи мерки за предотвратяване специалните защитени територии, на влошаване на състоянието на естествените местообитания на видове, както обезпокояването на видове, за които са определени териториите, доколко това обезпокояване може да има значително въздействие за целите на настоящата директива. Тоест, ако не приложите член 6.3, който изисква да извършите оценка на нещо, което е одобрено, но не е реализирано, когато тръгнете да го реализирате, то вие имате задължението да следите дали то няма да увреди съответните местообитания или да обезпокои видовете, за които е създадена зоната, защото ако имаме безпокойство, ако имаме увреждане, то държавата е нарушила закона и директивата и Европейската комисия даже няма нужда да доказва връзка между увреждането и между застрояването. След като се случват, не се търси логическа връзка. Но да се върнем към първия мост. Първия мост е моста в провинция Саксония. Цялата история започва през 2004 година. Вие в Zoom виждате на 29 февруари 2004 година областния съвет на Дрезден одобрява плана за строителството на пътния мост Валт-Шлосен-Брюке, пресичащ заливните долини на Елба. 2004 година все още там няма Натура 2000 зона. Малко по-късно след това одобрение. Малко по-късно, това е чак на през декември 2004 година, комисията включва долината на Елба в списъка на специалните защитени зони, т.е. почти 10 месеца по-късно. През началото, след одобрението от областния съвет на Дрезден, решението обжалвано в съда от Зелената лига на Саксония, неправителствена природозащитна организация, която има право да обжалва и да поиска спиране. Този тип решение на областните управи или в момента градски управи на Дрезден
не подлежат на спиране, т.е. те подлежат на незабавно изпълнение, както са и повечето от нашите подробни устройствени планове, те не може да ги оспори някой трети. И те си вървят независимо какво мислят странични хора и други заинтересовани лица. Лигата е поискала, Зелената лига е поискала от съда да бъде спряна процедурата, доколкото тя не е оценена от по отношение въздействието върху Натура 2000 бъдещата зона, съдът отхвърля това. Независимо от това, комисията включва в края на 2004 година тази долина на Елба в списъка на зоните от значение за общността и тя веднага подлежи на защита по член 4 от директивата за хабитатите. Знаете, че член 4 казва, след като се одобри, тя подлежи на специална защита, както тези, които са обявени. И държавата членка има 6 години да я обяви. Държавата членка за 2 години обявява, т.е. случая провинцията за 2 години обявява защитената зона, но от това не се променя нищо, освен че решават да направят една процедура по член 6.3 и по член 6.4. Тоест, имаме одобрен проект, той не е започнал изпълнението си. Но е обявена защитена зона, след като одобрен проекта, и тогава те решават да направят една процедура по член 6.3 и по член 6.4. Интересното, че се позовават на изключенията на член 6.4 за този път и отново го одобряват пъти и пъти започват да се строи. Зелената лига продължава да обжалва, независимо, че проектът е започнал да се реализира и той завършва в 2013 година. Но решението на съда в Федералния съд на Германия, след като достига до него този спор, е да зададе преюдициално запитване към съда на Европейския съюз по отношение на това, как се прилага член 6, параграф 2. Тоест, там държавите членки са длъжни да предприемат мерки, с които да спрат всякакво увреждане и всякакво безпокойство. Дали този член въздейства върху тази процедура, която се е случила в Германия, която е явно доказано, че има безпокойство, след като в рамките на една процедура, за която се оспорва пълнотата на първо място, на второ място се използва член 6.4, което означава, че има категорично отрицателно въздействие. Дали държавата членка не е била длъжна да спре на основание член 6.2? Какви са въпросите? Първият въпрос. Трябва ли член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията да се тълкува смисъл, че преди изпълнението на проект за строителство на мост, който е разрешен преди включването на дадена територия в списъка на територията от значение за общността и който не е непосредствено свързан с управлението на територията, следва да се извърши оценка на въздействие върху територията, ако тя е включена в списъка след издаването на разрешението, но преди започването на изпълнението и преди издаването на разрешението е била извършена единствена оценка на риска или предварителна оценка. Ако чувате звуци, имам две котки, които в момента се бият точно под мен. Извинявам се, но няма как да ги изгоня. Така. Следващия въпрос, утвърдителен отговор на първия въпрос, съда продължава. Трябва ли при последващата оценка националния орган да съблюдава изискването на член 6, параграф 3 и 4 от директивата за местообитанията, включително когато искал превантивно да ги вземе предвид при предхождащата издаването на разрешението оценка на риска или предварителна оценка? Виждате, че един много специфичен момент тук. Извършила на предварителна оценка, тя не е пълна оценка. Т.е. на фазата на преценката, на оценката на риска, органът се е произнесъл на базата само на преценката, че ще бъде увредено и че увреждането е от такова значение, което позволява изключване.
т.е. позволява да го включим като изключение на забраната за увреждане. Но това по принцип е забранено. Но тъй като в въпросите на немския върховен съд към съда на Европейския съюз липсва този въпрос, то не е разгледан. Ако беше зададен въпроса, възможно ли е на фазата на преценка да се мине към процедурата на член 6.4, съдът щеше да отговори много просто. Не, не е възможно на фазата на преценка, само когато оценяте рисковете и възможностите да увредите, да използвате процедурата по член 6.4. Вие трябва да минете първо по процедурата на член 6.3, да докажете, че имате отрицателно въздействие, да докажете и след това да преминете към процедурата по член 6.4, която е изключение от процедурата по член 6.3. Но тъй като това не е зададено, то не влиза и в отговорите на съда на Европейския съюз. Сега да видим какво казва по първия въпрос. Отново го припомням. С първия въпрос запитващата юрисдикция иска по същество да установи дали член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията трябва да се тълкува в смисъл, че в случай на план или проект, който не е непосредствено свързан или необходим за управлението на дадена територия, е бил разрешен след изследване неотговарящо на изискванията по член 6, параграф 3 от тази директива, но преди включването на територията в списъка на територията от специално значение за общността, компетентният орган следва да извърши последваща оценка на въздействие на плана или проекта върху територията преди неговото изпълнение. Как коментира съдът този въпрос? За да бъде съдът полезен с отговора си, следва да се провери на първо място дали член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията е приложим за фактите по главното производство и на второ място следва да се прецени дали по силата на тази разпоредба възникват задължения за извършване на последваща оценка на въздействие на проект като разгледани в главното производство. Съгласно член 4, параграф 5 от директивата за местообитанията, както е тълкуван от съда, мерките за закрила по член 6, параграфи от 2 до 4 на директивата се налагат единствено за територии, които съгласно член 4, параграф 2, 3 алинея в нея са включени в списъка на териториите от значение за общността, съставен от комисията. Съдът обаче е постановил, че макар даден проект да е разрешен преди предвидения от директивата за местообитанията режим да защита да започне да се прилага за съответната територия и поради това за този проект да не е прилагана, да не се прилагат свързаните с процедурата за предварителна оценка изисквания на член 6 параграф 3, все пак изпълнението му попада в обхвата на член 6 параграф 2 от посочената директива. В случая от хронологията на фактите в главното производство е видно, че мостът Валденшлосен-Брюке е строен в период от 2007 до 2013 година, т.е. след включването на съответната територия в списъка на териториите от значение за общността през декември 2004 година. Предвид съдебната практика, следва да се заключи, че след включването в списъка на изпълнението на проекта, изпълнението на проекта попада в обхвата на член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията. Що се отнася до въпроса дали член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията поражда задължение за преразглеждане на въздействието на план или проект след като разглеждане в главния производство, главното производство, който е одобрен преди включването на съответната територия в списъка, въз основа на предварителни изследвания на рисковете, неотговарящо на изискванията на член 6, параграф 3 от тази директива, следва да се констатира, че подобно задължение не би могло да бъде изведено еднозначно от текста на член 6, параграф 2. Той ще да казва, от член 6, параграф 2 не следва, че трябва да правите процедура по член 6, параграф 3. Но вие трябва да спазвате член 6, параграф 2. Всъщност, за разлика от член 6, параграф 3 на директивата за местообитанията, установяваш процедура, която да гарантира чрез предварителен контрол, че плановете или проектите, които не са непосредствено свързани с управлението на съответната територия или не са необходими за него, не могат да окажат значително въздействие върху последната, се одобряват само ако няма да имат отрицателно въздействие върху съответната територия. Член 6, параграф 2 от посочената директива не предвижда изрично точно определени мерки за защита, каквито са задълженията за проверка или повторна проверка на въздействието на един план или проект върху
естествените местообитания и видове. Тази разпоредба въвежда задължение за обща защита, насочена към приемане на подходящи защитни мерки, за да се предотврати влошаването на състоянието и обезпокояването на видовете, които могат да имат значително отрицателно въздействие с оглед целите на директивата. Както отбелязва генералният адвокат в своето заключение, това задължение е постоянно. Що се отнася до проектите, които не отговарят на изискванията по член 6, параграф 3 на местообитанията, съдът вече е постановил, че задължението за извършване на последваща оценка на въздействие на съществуващи планове или проекти върху съответната територия може да се основава на член 6, параграф 2 от тази директива. Въпреки това, както отбелязва генералният адвокат, не може да има абсолютно задължение за извършване на последваща оценка. Всъщност, изразът подходящи мерки, употребен член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията, предполага, че държавите членки разполагат със свободата на преценка по прилагането на тази разпоредба. Следва обаче да се припомни, че дадена дейност е в съответствие с член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията, само ако се гарантира, че тя не води до никакво обезпокояване, което може да засегне в значителна степен целите на директивата, а по-точно целите и за опазване. Съдът е постановил също, че само наличието на вероятност или опасност осъществяваната на защитената територия стопанска дейност да причини значително обезпокояване на даден вид, може да съставлява нарушение на член 6, параграф 2 от директивата, без да е необходимо да се доказва причинно-следствена връзка между тази дейност и значително обезпокояване на защитените видове. Следователно, проект, който може да окаже значително въздействие върху съответната територия и за който не е извършена оценка съгласно изискването на член 6, параграф 3 от директивата за местообитанията преди одобряването му, може да продължи да се изпълнява след включването на територията в списъка от защитени зони, само ако е изключена вероятността или опасността от влошаване на състоянието на местообитанията или обезпокояване на видовете, което може да има значително въздействие. Когато е възможно да възникне такава вероятност или опасност поради неизвършването като подходяща мярка по смисъла на член 6, параграф 2 от директивата за местообитание на последваща оценка на въздействие на даден план или проект върху съответната територия въз основа на най-добрите научни познания, посоченото в настоящото решение задължение за обща защита се изразява в задължение за извършване на такава оценка. Националният съд следва да провери въз основа на данните, с които разполага и които само той може да прецени дали нова оценка на плана или проекта може да окаже влияние върху, зоната, е единствената подходяща мярка по смисъл на член 6, параграф 2, за да се предотвратят вероятността и опасността от влошаване. С оглед на изложените по-горе съображения на първия въпрос следва да се отговоря, че член 6, параграф 2 от директивата трябва да се тълкува в смисъл, че в случай на план или проект, който не е непосредствено свързан или необходим за управлението на дадена територия, е бил одобрен след изследване, не отговарящо на изискванията по член 6, параграф 3, но преди включването на територията в списъка от зони, компетентните органи следва да извършат последваща оценка на въздействието на плана или проекта върху територията, ако това е единствената подходяща мярка, за да се избегне опасността изпълнението му да доведе до влошаване на състоянието или обезпокояване, което може да има значително въздействие. Какво каза те сложни думи съда? Ще го използвам на примера на Царево. Имаме едни територии, които са включени в един план, който е влезнал в сила. Имам предвид плана от 1998 година. Той е влезнал в сила преди да бъде включена Странджа като защитена зона, т.е. преди 2009 година реално. Той е частично приложен, но не изцяло. Трябва ли останалите части на плана да бъдат подложени на екологична оценка или не трябва? Съдът казва, не е задължително да ги подложите на екологична оценка, но вие трябва да гарантирате, че тяхното приложение не създава рискове за видовете, за обезпокояване на видовете или за унищожаване на техните местообитания. Защото само съзнанието, че има риск за видовете или за местообитанията, означава, че вие сте длъжни да предприемете мерки по член 6.2, за да спрете този риск.
Вие избирате дали ще го спрете веднага или ще го спрете чрез оценка. Отговорността е на съответния национален компетентен орган. Но вие не можете да позволите видовете и местообитанията в зоната да бъдат увредени само защото сте приели един план преди тя да е влезнала в сила в списъка на зоните от значение за общността. Как се отнася за Царево? Ами, отнася се, че всички нереализирани проекти, които, т.е. части на общо устройствен план на Царево, които не са реализирани, те трябва да бъдат оценени. За съжаление, в този проект на изменение на общо устройствен план на Царево, който се основава на един опорен план, в този опорен план не са изчистени териториите, които не са урбанизирани и не са оценявани. Тоест имаме един проблем в обхвата на доклада за оценка за съвместимост с целите на Натура 2000. Трябва да отбележаме, че проектите, които са реализирани, но не са подлагани на процедурите по закона за биологичното разнообразие, както сме го разглеждали и друг път в уебинарите ни, също подлежат на оценка. И то оценка такава, че все едно не съществуват. Тоест, в обхвата на доклада за оценка за съвместимост с целите на Натура 2000 на проекта за изменение на общо устройствен план, трябва да бъде оценено всичко, което е неурбанизирано до датата, към която се изготвя плана. Второ, всичко, което е урбанизирано, но след 1 януари 2007 година, когато ставаме страна членка, но пък за него не са провеждани процедури по закон за биологичното разнообразие. Това, вероятно, нали знаете, не е случайно, защото ако сте отваряли опорния план, ще видите, че самото Министерство на околната среда и водите е дало един дълъг списък с имоти, които са били урбанизирани, но не са били подлагани на процедурите по закона за биологичното разнообразие и по закона за околната среда. Как изобщо е ставало, не е ясно, но това е така. Тъй, че обхвата на доклада за оценка за съвместимост на проекта за изменение на общо устройствен план на Царево има проблем. Продължаваме обаче с въпросите. Следващия въпрос, който е представен пред съда, е записващата юрисдикция иска по същото да установи на какви изисквания трябва да отговаря последващата оценка, извършвана съгласно член 6 параграф 2 от директивата за местообитанията и отнасяща се до въздействието върху съответната територия на план или проект, чието изпълнение е започнало след включването на територията в списъка на зоните и към кой момент трябва да се отнася оценката. Тоест, какво трябва да съдържа тази оценка, която се отнася за едни проекти, които са реализирани, ама не е трябвало да бъдат реализирани, е трябвало да бъдат оценени. В самото си начало следва да припомним, казва съдът, че член 6, параграф 3 от директивата за местообитанията включва принципа на предпазливост и позволява ефикасно да се предотврати отрицателно въздействие върху територията на защитената зона, дължащо се на разглежданите планови проекти. Не толкова стриктен критерий за одобрение не би могъл да гарантира толкова ефикасно постигане за целта за осигуряване на защита на териториите, към която се стреми споменатата разпоредба. И друг път сме го повтаряли, целите на опазване във всички природозащитни директиви, директивата за натура и директивата за стратегическа екологична оценка и директивата за ОВОС, навсякъде целите за опазване се гледат широко, изключенията се гледат тясно, това е в практиката на съда, и принципите се спазват стриктно. Защото ако не се спазват стриктно, това би позволило риск от увреждане. Продължаваме с мотивите на съда.
Съгласно постоянната съдебна практика, подходяща оценка на въздействие върху съответната територия, която трябва да бъде извършена съгласно член 6, параграф 3, предполага, че като се вземат предвид най-добрите научни достижения в тази област, трябва да се очертават всички аспекти на плана или проекта, които по-отделно или във взаимодействие с други планови проекти могат да засегнат целите за опазване на тази територия. Следователно, извършената съгласно член 6, параграф 3 от директивата оценка не може да съдържа пропуски и трябва да включва пълни, точни, окончателни констатации и изводи, които могат да разсеят всяко разумно съмнение от научна гледна точка относно последиците от предвидените строителни работи за засегнатата защитена зона. За сметка на това в член 6, параграф 2 от директивата не се установяват конкретни критерии за изпълнение на мерките, които трябва да бъдат взети съгласно тази разпоредба. При все това следва да се отбележи, между другото, най-обичам израза при все това. Той се използва от съдиите, когато се опитват да разширят леко въпрос. Тоест, те не могат да отговарят на незададени въпроси, това вече го коментирахме. Те не могат да разширяват много въпросите, но те могат да слагат тълкования, които винаги са леко по-широки и така използват израза при все това. При все това следва да се отбележи, че разпоредбите на член 6, параграф 2 и 3 от директивата на местообитанията трябва да се тълкуват като единно цяло с оглед на въведените с тази директива цели за опазване и че те имат за цел да гарантират едно и също равнище на защита на естествените местообитания и местообитанията на видовете. Когато член 6, параграф 2 от директивата поражда задължение за извършване на последваща оценка на въздействие на даден план върху съответната зона, оценката трябва да позволи на компетентния орган да гарантира, че изпълнението на плана или проекта няма да доведе до влошаване на състоянието или обезпокояване, което може да има значително отрицателно въздействие. Следователно, ако последващата оценка по реда на член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията се окаже в случая подходяща мярка по смисъла на тази разпоредба, извинявам се от изкачащите прозорци, следващия път ще ги изключа. Това е специално за те, които гледате в Zoom. Вие в групата не ги гледате. Когато член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията поражда задължение за последваща оценка на някакъв план или проект, то трябва да се гарантира, че няма да доведе до влошаване състоянието на обезпокояване. Следователно, ако последващата оценка по член 6, параграф 2 се окаже в случая подходяща мярка по смисъла на тази разпоредба, тя трябва да бъде извършена така, че да отговаря на изискванията по член 6, параграф 3 и да се установят подробно проистичащите от изпълнението на плана или проекта рискове от влошаване на състоянието или обезпокояване, което може да има значително въздействие по смисъла на посочената разпоредба. Тоест, веднага виждате горе, в първия въпрос се каза, не е задължително да правите оценка. Но ако считате, че правенето на оценка е единствената подходяща мярка, направете я. Тук се казва, тя не е задължителна да бъде като оценката в член 6, но тя трябва да има същите гаранции. Как могат две различни оценки да имат еднакви гаранции, просто когато са еднакви. Съдът не може да си позволи да заяви, че мярката по член 6.2 трябва да бъде категорично като оценката по член 6.3. Т.е. той може да каже, че една оценка е смислена, но не може да каже, направете също просто, защото директивата не го пише. Но той казва, че трябва да имат същите гаранции на въздействие. Затова то обвързва действията по член 6.2, т.е. мерките, които трябва да предприеме държавата и оценките по член 6.3, казва, те са едно единствено и общо цяло. Освен това, следва да се припомни, че съгласно практика на съда няма как да се изключи възможността по аналогия с предвидените в член 6, параграф 4 от директивата за местообитанията процедура за дерогиране, държавата членка да се позове на императивни съображения от по-висш обществен интерес, ако залегналите в цитираната норма изисквания по същество са изпълнени, да разреши план или проект, който в противен случай би бил прият за забранен съгласно член 6, параграф 2. Тоест, оценяйки в оценка, която е различна от член 6.3, в някаква оценка,
ти не можеш да се позовеш на изключението на член 6, което е член 6.4. Тоест, когато го е приемал съдът на провинция Саксония решението да го допусне по линията на член 6.4, той е нарушил директивата. При все това, извършването на съответстваща на изискванията по член 6, параграф 3 от директивата оценка е необходимо винаги, когато по аналогия с член 6, параграф 4, проект, който е несъвместим с целите за опазване на съответната територия, трябва да бъде изпълнен поради императивни съображения от по-висш обществен интерес. Всъщност, член 6, параграф 4 се прилага едва след като въздействието на даден план или проект е било анализирано в съответствие с член 6, параграф 3 от директивата за местообитанията. Следователно, познаването на това въздействие от гледна точка на целите за опазване на територията представлява задължителна предпоставка за приложението на споменатия член 6, параграф 4, тъй като при липса на посочените елементи не може да бъде преценено нито едно условие за приложението на тази делегираща разпоредба. Изследването на евентуалните императивни съображения от значим обществен интерес и на наличие на увреждащи в по-малка степен алтернативи действително изисква съпоставане с вредите нанесени на територията от разглеждания план или проект. Освен това, вредите върху посочената територия трябва да бъдат установени с точност, за да може да се определи естеството на евентуалните компенсаторни мерки. Спомняте си, че държавата може да разреши в определени степени, в определени силни ограничения случаи да се реализира един проект, който категорично оказва отрицателно въздействие. Но това отрицателно въздействие трябва да е много ясно и точно описано, за да може да се види по какъв начин ще се компенсира. Защото то не може да бъде разрешено, даже да от императивно значение за живота и сигурността на държавата, ако след това нямаме компенсаторни мерки. За да имаме компенсаторни мерки, трябва да ни е ясно какво ще увредиме и по какъв начин ще го увредим. Що се отнася до момента, към който трябва да се отнесе последващата оценка на описания точка 54 на настоящото решение, следва да се припомни, че съгласно член 4, параграф 5 от директивата за местообитанията, дадена територия е защитена по силата на тази директива от датата на включването в списъка. Следователно, мерките, приети на основание член 6, параграф 2 от посочената директива, нещо ми казва за зума, не разбрах какво, се надявам и, че е добре. Вие зума виждате ли? Така, извинявам се за вас, които гледат и сте повечето, просто защото този път споделих екран в зума, за да мога да се виждат текстовете за по-лесно приемане, ми прави някакви проблеми и то само защото използвам този стар лаптоп. Нали? Така, следователно, мерките, приети на основание на член 6, параграф 2 от посочената директива, не могат да бъдат отнесени към дата, на която съответната територия не е била списъка на защитените зони. Освен това, целта на тази разпоредба не би била напълно постигната, ако подобни мерки се основават на консервационното състояние на местообитанията и видовете, при което не се вземат предвид или се прикриват фактори, които са предизвикали или могат да продължат да предизвикат значително влошаване на състоянието или обезпокояване след датата на включването на зоната в списъка. От това следва, че процедурата по последваща оценка на план или проект е с потенциално значително въздействие върху съответната територия, чиято провеждане е необходимо по силата на член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията, трябва да се отчитат всички данни, налични към датата на включване на територията в списъка от територия от значение за общността, както и всички последици, които са настъпили или е възможно да настъпят следствие на частично или пълно изпълнение на плана или проекта на посочена територия след тази дата. С оглед на изложените по-горе съображения, на трети въпрос следва да се отговори, че член 6, параграф 2 от директивата за местообитанията трябва да се тълкува смисъл, че ако при обстоятелство като
това при главното производство се окаже необходима последваща оценка на въздействие върху съответната територия на план или проект, то оценката трябва да бъде извършена в съответствие с изискванията на член 6, параграф 3. Тя трябва да отчита всички данни, налични към датата на включване в списъка, както и всички последици, които са настъпили или е възможно да настъпят вследствие на частично или пълно изпълнение на този план или програма. И последния въпрос, който ще успеем да разгледаме, и то не е пълно, защото отново казвам, от 5 часа асоциацията има далеч по-атрактивна тема за обсъждане, е последния въпрос в това решение на Съда на Европейския съюз, касаещо мозъка в Саксония, който едва ли ще успее да го възпроизведа, Шлосенбрюк. Имаше, но имаше нещо и по средата. С четвъртия въпрос. Записващата юрисдикция иска по същество да установи дали директивата за местообитанието трябва да се тълкува в смисъл, че когато се прави нова оценка на въздействие върху съответната територия с цел отстраняване на установени нередности, допуснати при извършването преди включването на тази територия в списъка от зони на предварителна оценка или последваща оценка по член 6, параграф 2 от местообитанията, и планът или проектът вече е изпълнен, изискванията за осъществяване на такава оценка, на осъществяване с такава оценка контрол могат да бъдат изменени поради обстоятелство, че решението за одобрение на плана подлежи на незабавно изпълнение и молбата за постановяване на обезпечителни мерки е отхвърлена без възможност за обжалване. В този смисъл, това не касае чак толкова с темата за Странджа, затова ще няма да разглеждаме цялата логика на съда, а по-скоро какъв е отговор на този въпрос. А именно, че директивата за местообитанието трябва да се тълкува в смисъл, че когато се прави нова оценка за въздействие върху съответната територия с цел отстраняване на установени нередности, допуснати при извършената преди включването на тази територия в списъка на зоните предварителна оценка или при последваща оценка по член 6, параграф 2 от директивата за местообитанието и планът или проектът вече е изпълнен, изискванията за осъществяване с такава оценка, контрол не могат да бъдат изменени поради обстоятелство, че решението за одобрение на плана или проекта подлежи на незабавно изпълнение и молбата за обезпечителна мярка е отхвърлена пред съда. Освен това, при посочената оценка трябва да бъдат взети предвид евентуално настъпилите вследствие на изпълнението на съответния план или проект рискове от влошаване на състоянието или обезпокояване, което може да има значително въздействие по смисъл на член 6, параграф 2. Член 6, параграф 4 от директивата трябва да се тълкува в смисъл, че изискванията за контрол, осъществявани при оценка на алтернативните решения, не могат да бъдат изменени поради обстоятелството, че проектът или планът вече е изпълнен. Вървиме малко бавно. Успяхме да стигнем само до обхвата и до задълженията, които имахме, пак да повториме, т.е. обхвата касае всичко, което не е реализирано към настоящия момент, независимо, че е одобрено преди, може да е одобрено по времето на Хан Аспарух, на цар Борис, няма никакво значение, то когато, след като е влезнала зоната в списъка и обявена, той трябва да бъде оценено, независимо, че е прието преди нейното включване. Освен това, ако е реализирано без оценка, което коментирахме, че имаме такива случаи в Царево, на множество строежи, които са реализирани без да са оценени, то тази оценка, която проистича като задължение не от член 6.3, а от член 6.2. Тази оценка трябва да има същите характеристики на оценката по член 6.3. И независимо, че тя е последваща, т.е. проектите вече са реализирани, там е застроено, това не трябва да окаже въздействие върху нейното качество, нито позволява някакви изключения. Имаме ли въпроси към първата оценка? Аз надявах, че днес ще успеем да минеме и частта
която включва, може би ще разгледаме утре, ще успеем заедно с другите части и вероятно ще отложиме темата, свързана с научната информация за следващите вебинари. Знаете, че те продължават. Утре ще разгледаме на първо място нещо, което се бях поставил сега, а именно какъв трябва да обхвата на оценката. Т.е. до сега коментирахме чисто териториални обхват, а утре ще коментираме решението на авторите на доклада за оценка за съвместимост, които казват, че те разглеждат въздействието на проекта само по отношение предвидените в него действия в зоните, само по отношение на тези действия те оценяват и само по отношение на обхвата, който е определен с заданието. А в обхвата, определен с заданието, е пропусната една от защитените зони, именно защитена зона Ропотамо. Длъжни ли са авторите на един доклад или компетентния орган, след това при самата му оценка, да разгледат въздействието на проекти, планове и програми, които не са в защитените зони, но могат да окажат значително отрицателно въздействие. Аз се надявах, че за България този въпрос е свършен с промяната на наредбата за оценка за съвместимост. Спомняте си, че тя беше променена и започна да оценява всички действия, независимо дали са извън или в Натура 2000 защитени зони. Преди беше само те, които са вътре. Но се оказва, че през 2020 година, почти 10 години по-късно, ние продължаваме да се изправяме под същия проблем. Трябва ли да ги оценяваме? Но, давате, имате въпроси. Вие в Zoom и вие в Facebook групата Натура 2000 професионалния поглед. Коментари или въпроси? Не чувам. Добре. Надявам се да сте здрави. Пожелавам ви го. Най-малкото до утре, защото утре ще продължиме с темата за общо устройствен план на Царево. А сега ви оставам да почините, да отдъхнете малко и да се включите в следващия вебинар на Асоциацията на парковете, посветен на възстановяването на заливните гори. Нещо, което аз лично имам голям афинитет от времето, когато създавахме природния парк Персина и започнаха първите възстановителни действия на дъбравите на остров Вардим, а това беше доста отдавна. Бъдете здрави и до утре!